Обаче днес има агрелогии и за това направих видео на тази игра. Между другото, има и на стила Brainrot. Затова харесвайте това видео, абонирайте се за канала, ако още не сте го направили. Лайкнете, коментирайте и чакайте още малко. Sorry guys, sorry. Cappuccino, assassino, trulli, mero, trullicina, bambini, crostini, bananita, dolfinita, bocatini, gufo, perocello, limoncello, Бързо. Няма да ви дам. Дикус, бомбикус. Мачка! Това видео ще стане мачка, бе. Dicus, bombicus, sabor, cappuccino, assassino, trullimero, trullicina, bambini, crostini, bananita, dolfinita, gufo, perocello, limoncello, salamino, penguino, cocosino. Блок. Бачу, някак поведението. Cappuccino, assassino, trullimero, trullicina, bambini, crostini, bananita, dolfinita, bocatini, gufo, perocello, limoncello, salamino.
Какво ти става, брат? Ай, става ти. Какво става? Стишно. Добре си. Някак да излезна. Ако не ще влезна отново, някак да излезна. Тук става най-готиното нещо, да излезна. Добре си, бе. И забравих да ви покажа, хора. Вижте моята база. Имам чиклетера, 20 000, имам моливче, 15 000. Почти всички са секрет, освен тези две, те са повече от секрет. Те са год, имам още две, едно митик, обаче се бомбардирато. Искам да сложа такива, които правят доста. Не, лавака е това. Да, това е 12 000. Лаваката колко прави? Не знам, обаче вижте ми втория етажа, хора. Тук имам мачканица. Това няма. Това ще го махна и това ще го махна. И тук белия телефон ще го махна, защото имам много по-силни неща от 5000 пък секунд. Да, ето ги. Да видим какво е взела. Които не знам какво са. И колко правят. Обаче знае, че това правеше доста. Добре, 10 000 неща. Job такой. Така побива. Човек, защо е, брат? Защо? Що ме пъкваш ти, бе? Докторът каза, че може да влезете. Как и да е? Не ми дах да кача. Добре. Още не, брат, си съжалявам. Момент. Госпожите Марко, моля ви, не се прибърте още. Толкова се опасна. А вие дойдохте толкова бързо. Моля ви, дължи живота си. Това да пак какво е, брат? Така траля, какво?